Добре дошли на всички. Днешната тема е много важна и много интересна. Осъзнавайки неща, свързани с това, което ще говорим днес, човек може да промени изцяло живота си. И именно за гърлената чакра и това защо решаваме да премълчим някои неща, като много добре знаем, че те не са маловажни. Работя с много клиенти от най-различни държави, основно с иммигранти, български иммигранти от цял свят и виждам колко много влияе също самата държава, в която живее човек. Как самата система м- или потиска човека, или му дава свобода. И затова в последната среща се получи много интересен разговор, свързан с иммигрантите в различните държави и това как човек, когато се прибере в България, как се чувства, когато е в чужбина и така нататък, но това е дълга тема. Ам, Днес не случайно съм със син цвят облекло, защото чакрата, за която ще говорим, гърлената, енергията, която протича там, и цветът на чакрата са сини. Синият цвят е свързан с свободата. М, Дори когато човек погледне нагоре към необятното небе, което няма край, и то е синьо. Много ми се иска днес всяка една от вас да се замисли в коя област от живота си се изразява спокойно и в коя област решава да примълчи. Тоест, кое ви е лесно, кое ви е трудно от към комуникация и да поразсъждаваме, да видим защо така в една област е много лесно, а в друга никак не е лесно. Разбира се, всеки един от нас е тук на тази земя, в този живот, за да решава някакви, било то задачки, закачки, било то по-сериозни, кармични неща, за които е дошъл тук да реши на земята. Дори хората, които изглеждат на пръв поглед, че всичко им е наред, всеки си има неща, които да реши, които да преодолее и точно тези неща го правят по-силен. Но много интересно, че всички тези предизвикателства в живота ни са свързани с комуникация. Било то в семейството, било то на работа с колеги, било то с шефа, с деца, с които вече се разминават гледни точки поради различните начини на възпитание. Това е нещо много често срещано. Работя с много клиенти, които проблемите са им свързани с родители, да кажем, с старото поколение, което то не развива себе си така, както сега ние се опитваме всеки ден ам, да чуваме, да осъзнаваме, да правим разни практики, да ставаме една по-добра версия, духовна наша версия. Предишните поколения не са били така, ценностните системи са били съвсем други и оттам идват големи разминавания и конфликти в взаимоотношенията в различните поколения. Това е проблем номер едно, над който виждам, че много от моите клиенти искат да решат и това е нещо, което най-много им тежи, защото едната страна се развива, а другата предпочита да остане на едно място и да държи здрави, утвърждаващи позиции,
че те са прави, че това е вярното, че има едно единствено нещо, което е вярно и то е това, което казват, да кажем, родителите, което изобщо не е така. Всеки човек има различно усещане за живота, кое е правилно и кое не. И по-скоро кое е правилно и кое не е за самия себе си. Ам, Така че никой не би трябвало да налага на някой мнение, начин на живот и каквото и да било, защото абсолютно всеки един човек на тази земя е дошъл със своето право, със своята мисия, със своята болка, със своята любов, която иска да даде и да получи. И всичко това е много уникално и никой няма право да му го отнеме. Знаете, че има такава поговорка, сега не се сещам точно как точно беше подредена, но че е по-добре човек да направи грешка, но сам да премине през тази опитност, отколкото някой да му налага, направи така, направи иначе. Това е правилното. Не, ти ще сгрешиш, ако направиш така. Добре. Първото, което е, не във всички ситуации а, означава, че човека, който е минал, е сгрешил и следващия човек ще сгреши. За него пък това може да е правилното. Точно пък там най-вероятно е урока, най-големият урок на неговия живот да премине точно там, да преодолее тези трудности, да научи неща, които до сега, на сега не е обръщал внимание. И м, нашето поколение в днешно време има голямо предизвикателство да едновременно уважава своите родители и да не ги слуша. Много е важно човек да чуе себе си. За да чуе себе си, е нужно да бъде чист. Да яде чиста храна, да диша чист въздух, да е заобиколен от чисти хора, така да го кажа, енергийно чисти хора и с цялото му тяло да бъде чисто, за да може да чува ясно интуицията си и да изразява ясно своят глас. Гласът, който излиза от човека, ако оставим думите, забравете за думите, какво казват думите в момента. Ако чуете различни хора, дори сега, след като приключим срещата, хората, които са около вас, обърнете внимание, веднага. Най-добре ще го запомните, ако веднага го направите. Обърнете внимание, без да обръщате внимание на думите, гласа, интоацията, м, самия звук на гласът, който излиза от определения човек, как звучи. При едни звучи уверено и спокойно, при други звучи пискливо, бързащи, искащи да кажат нещо, да бъдат чути, да бъдат видяни, да бъдат разбрани. И хора, които говорят тихичко, едва ги чуваш, почти са незабележими, уж са там, а пък не, не заемат сякаш част от пространството. Всички ние сме много различни, но важното е да знаете вие от кой тип хора сте, какви сте и от какво имате нужда. От какво има нужда вашето тяло. Енергийно, физически, като почивка, като храна, като течности, като вода, като хора. Тук много интересно нещо споделям напоследък, когато наближат празници. Подбирайте си хората, с които избирате да празнувате, защото те са много важна част от енергията, която ще протече в вас.
докато вие сте на това парти. Сега за хората, които живеят в САЩ, предстои голям празник, Денят на благодарността. Това е семейен празник, в който се събират семействата, яде се пуйка и друга вкусна храна. И, но като иммигранти, ние не се събираме само с семействата си, защото много от хората тук нямат семейства. Събират се с приятели. Приятелите човек сам си ги подбира и може да си представите един, да кажем, един буркан с вода, в който ще рисуваме. И всеки един човек, да кажем, от хората, които са там поканени, има четка. На тази четка той си е взел различен цвят, т.е. различна енергия. Всеки човек е с различна енергия. И потапяйки четката, всички едновременно в този буркан и смесвайки ги, се получава един странен цвят, който не е приятен на пръв поглед. Това се получава, когато хората са много, много различни по вибрации, по енергия, по мислене, по осъзнаване и се получава един кален цвят. А когато хората, които са събрани, т.е. вие сте ги поканили, вие сте ги подбрали, нали, сега семейните празници са семейни. Там са семейство, роднини и така нататък. Ние винаги всичко може да подбираме, но говоря, когато сте с приятели. Подбирайте приятелите си така, че наистина да бъдат истински приятели, да бъдат хора, които знаете, че може да им имате доверие и вибрират на възможно най-близките ваши вибрации. Няма как да са точно на вашите, но възможно най-близки. Тоест, вие сте най-близко по цветове. Ако не сте точно един и същ цвят, поне да сте в една и съща гама цветове. И когато човек подбере своята ам, среда, тогава той няма нужда да задържа неизказани неща. Той тогава не се замисля, аз това като го кажа, какво ще си помислят тези хора, по-добре да не го казвам. А напротив, той знае, че в неговата среда, знае, че каквото и да каже, дори да не бъде изказано първоначално по най-правилния начин, хората ще разберат ам, за какво говори. Има много хора, които прекарват целият си живот, мъчейки се да угодят на някого, да бъдат възможно най-добрите, най-обичаните и така нататък. Това са, нали, травми от детството, които човек има нужда просто да се доказва на този, на онзи. Никога няма да бъдете перфектни за никого, защото просто не съществува такова нещо като перфектност. Важното е да бъдете обичани за самите себе си. Вие да обичате себе си. Обичайки себе си, вие автоматично прочиствате енергийното поле в себе си и около себе си. По този начин се променят и думите, които използвате. Променя се и гласът ви, променя се и тона. Всичко се променя. Започва да става едно пресортиране на това, което се намира около вас. На приятели, на хора, на работа дори, на място за живеене дори. Човек започва много да се дразни от нещата, които вече не резонират с него и не може да ги трае, не може да ги издържа. Иска да направи всичко възможно по най-бързия начин да ги смени. Точно това е нещото, от което има нужда. Това, което вече не му служи, да си отиде, а да дойде на негово място новото. И тук много интересно, че много хора го знаят това нещо, но повечето
се страхуват, че като пуснат старото, няма да дойде ново. Всичко около вас и вие сте едно цяло. И то не може да остане с празно пространство. Това празно пространство, което сте освободили, то се запълва автоматично с нещо много по-добро, на което сте направили място. Много често го давам този пример, но той е много ясен. Човек, когато иска да обнови дома си, той не слага първо новите мебели и после да решава какво ще изхвърли, а първо изхвърля. Освобождава се. Така е с всеки един енергиен център в нашето тяло и гърлената чакра. Когато не се освободим от това, което вече нямаме нужда. Тоест, често имаме в главата някакви мисли, които ни се повтарят, някаква ситуация, която се е случила, да кажем. И много сте искали да кажете нещо, обаче не сте го казали на момента и това е можело да промени много неща, но не сте имали смелостта или пък нещо там се е случило и сте решили да си замълчите. Да, но този конфликт остава вътре в вас и продължава. Той не се маха. Може да стои там с месеци, може да стои там с години, може да стои минути, часове. Зависи, нали, от човека колко бързо може да се освобождава от тези мисли. Но дори и в един момент те да се разредят, този модел на повтаряне да се разреди, той е там. Той си остава надълбоко енергийно в вашето тяло. И точно това са нещата, които виждам, когато правя кристалните сесии. Този прекрасен древен метод за лечение с естествени камъни. Виждам всичко потулено в телата, а, което човек сам не може да види, което човек сам не може да осъзнае. И представете си гърлената чакра, гърлото, като един цилиндър. Ето, точно и зад мен, лампата, която е зад мен, е точно такава цилиндрична форма. Може да използвате и нея, ако ви е по-трудно с визуализациите. При всяко едно премълчаване, човек натрупва неприятни неща, да кажем, полепи по гърлото си и този цилиндър постепенно започва да се затваря. Т.е. да се стеснява. Той няма да се затвори, но се стеснява. Отворът му става все по-маничък и по-маничък. Колкото повече човек реши да замълчи, толкова повече неща се трупат, които да го карат да мълчи. Това е едно злато, което ви казвам в момента. Не си мислете, че когато премълчите една ситуация, това е само тя. Аз само това ще си замълча за това да има мир и тишина в семейството и да минава, да заминава и всичко да е наред. Не, тя не минава и заминава. Тя остава. Остава като напрежение във въздуха, в взаимоотношенията, остава във вашата гърлена чакра, като натрупване, като полепи, остава енергийно в тялото, като топка, буца, които аз виждам в тъмен цвят. Това, че нещо не е видимо, не значи, че го няма. И сега ми се иска да затворите очи за малко и да усетите, да погледнете себе си, като се представите като един силует
И по начина, по който ви казах, да погледнете гърлената си чакра, като е под формата на цилиндър. Тя не е в тази форма. Друга форма са енергийните центрове, но искам да видите вашето гърло като цилиндър. Искам сега да го погледнете, сякаш го поглеждате от върха на главата си и виждате в него. Има ли полепи отстрани? Колко е широк този отвор? Широк ли? Стиснил ли се? Какво виждате там? Възможно е някой от вас да видят ситуация, която стои там, неизказана. Тези от вас, които не са видяли, опитайте се и вижте. Има ли конкретен случай, в който сте искали да кажете нещо, но сте примълчали и все още съжалявате за това? Аз започнах вече да чистя енергийно с прозявки. Вижте го вашият отвор, колко е свободен и колко е затворен. При всеки един от вас ще бъде, при всяка една от вас ще бъде различно. А сега искам да си представите, че този цилиндър е светло-син цвят. И е от лед. Тоест всичко полепено също е от лед, но по-плътен, по-стегнат, по-матиран лед, докато вашата гърлена чакра е прозрачен лед. А тези полепи, които са по него, са от по-скоро точно така, матов цвят, по-плътен, по-стегнат, по-тежък. И сега си представете как един лъч светлина минава от върха на вашата глава и слиза надолу към гърлената чакра, към този цилиндър и започва много внимателно да разтапя това, което е полепено отстрани по гърлото, от цилиндъра. Дори и сълзи ми текнаха вече. Оставете всичко това, което се разтапя, да изтече надолу по гръбначния стълб и когато стигне до опашната кост, си го представете, представете си тялото сякаш сте седнали и то излиза от опашната кост и се спуска по едно въже до центъра на планетата Земя. Тоест освобождавате тези полепи от себе си, от своето тяло и ги пускате до центъра на планетата Земя, където се разграждат.
Сега се върнете отново в гърлената чакра и погледнете тази ситуация, която ви е била много трудна. Много ви е било трудно да изразите това, което сте искали да кажете на човека от среща. Представете си човека пред вас и му кажете. Кажете му това, което тогава не сте могли, или пък ако сте в ситуация, която те първа ви предстои да имате труден разговор с някой, или пък дори да не е труден нещо, което отдавна искате да кажете на ваш близък човек или приятел, но все го отлагате и представете си как го правите сега. Че той е визуално пред вас, на около 2 метра от вас, прави сте един срещу друг и му казвате всичко, което искате да му споделите. Усещам, че имам много неща за освобождаване. Носът ми се позапуши, сълзите ми текнаха и като си има предвид, че в момента сме само на една обикновена среща, в която разговаряме. Кажете всичко, което искате да кажете на този човек и след това му изпратете любов. Едно сърчице. Ух. Сега представете себе си изцяло в бяла светлина. Това е светлината на Архангел Габриел, който е свързан с комуникацията. И усетете как той ви обгръща, ви гръща и ви поздравява. Ух. Когато сте готови, можете да отворите очи и да благодарите на Архангел Габриел. Добре, че случайно, но то няма нищо случайно, имам салфетка пред себе си. За да се избърша сълзите, които помагат да премахнете полепите по вашите гърлеви чакри. М. А сега искам да си помислите, кое беше толкова страшното нещо, човек да каже това, което иска да каже на човека от среща. Кое всъщност ви спираше и ви караше да си замълчите? Знаете ли, че когато правите практики, които са визуални с определен човек, това дали правите практиката с него или е физически и реално, няма никакво значение. Абсолютно един и същ е резултата, енергията, която се изпитва, чувствата, които се изпитват, енергията, която преминава, всичко е като едно към едно, независимо,
че човека в момента не стои пред вас, а стои само визуално. Ако имате ситуации в живота, които са ви трудни, а, и ви отнема доста време да кажете нещо, представете си я тази ситуация веднъж и след това, ако все още ви е трудно, направете го два-три пъти в два-три различни дни, да кажем. И след това отидете и кажете това, което искате на човека. Ще ви бъде много лесно, защото вие вече сте го преживяли. Вие вече сте го усетили. То няма да е за първи път. И по този начин няма да държите неизказани неща, които да трупате във вашите гърлени чакри. А сега ще ви помоля да напишете в чата или който иска да се включи с камера и да каже какво всъщност беше нещото, което ви караше да мълчите, да не казвате това, което искате да казвате. Много е важно да го споделите, защото по този начин се освобождавате напълно от такива трудни ситуации, които могат да възникнат отново в бъдещето. Когато човек се освободи веднъж, не е нужно да го прави 100 пъти. Той знае. Той е преминал през това. Това, напишете ми, очаквам да ми напишете или пък който иска да си включи камерата и да ми каже как се е почувствал. Я да видим тук какво пише. При мен обикновено е срам или страх от отхвърляне или конфликт. Да, добре. Срам, страх, отхвърляне, конфликт, много неща. Тук има едно изречение с толкова много силни чувства, емоции. Срам от какво? Срам от това да бъдеш себе си. Ние сме тук, на тази земя, да бъдем точно такива, каквито сме в момента. И, и няма от какво да се срамуваме, защото ако се срамуваме, това означава, че очакваме хората да ни виждат по друг начин или да ни приемат по друг начин. А когато вие сами сте приели това, което сте, няма да ви интересува какво мислят хората от среща. Страх, отново да бъдеш себе си, да бъдеш автентичен, да бъдеш това, което си, това, за което си дошъл тук. Ако човек има страх и срам, а, той затваря всичко около себе си. Той се затваря енергийно, той се заключва за хубавите неща в живота. И те не могат да дойдат. Те дори и да дойдат, идват до там, до където има преграда, сложена преграда. Дори и да почукат няколко пъти, ако никой не им отвори, защото го е страх или срам, те ще се върнат. По този начин вие затваряте вратите към вашия успех, към вашето бъдеще. И това е напълно излишно. Отхвърляне, отново, ако човек приема себе си, няма да го интересува кой го отхвърля и кой не. Ще го отхвърлят хората, които не резонират на неговите вибрации, което означава, че той няма нужда от тях. Което е всъщност чудесно. Човек да се освобождава да прави място, както и в началото казах, ние сме едно цяло. Това цяло винаги ще е цяло. Ако нещо излезе от нас, то автоматично се запълва с нещо по-добро. Така че няма как да остане празно там. Конфликт. Конфликт. Какво всъщност представлява конфликта? а, Две различни мнения, които м- могат и двете да бъдат прави. Това е различна гледна точка. Защо го е страх човек да има конфликт?
Много пъти се случва така, че човек може да бъде наистина прав, но преглъщайки и не искайки да има конфликт, да няма възможността да покаже на човека от среща една нова гледна точка, за която той може би никога не се е сетил. И ако човека от среща е малко по-осъзнат, малко по-търпелив и просто изслуша другия човек, той може да си вземе много от това, което му казва. Не е нужно да има конфликт като каране или нещо такова, но това да кажеш мнението си и да го защитиш е много важно. Защото, както казах, много е вероятно другия човек отсреща изобщо да не си е помислил за твоята гледна точка. И казвайки му я, той да я осъзнае, да я приеме и дори да се съгласи с теб. А когато човек премълчи, по този начин той не дава възможност и на човека отсреща да види неговата, а, неговия начин на мислене. Аз, например, съм човек, който винаги съм изразявала моето мнение, независимо какво мисли човека отсреща. Преди години, когато така бях по-млада, изпадах в доста спорове, в които всъщност се чувствах добре, защото имах възможността да чуя човека от среща как мисли, да го опозная повече и да видя една скрита негова страна, която той крие дълбоко в себе си и тя излиза само когато се стигне до, наистина, когато вече някой му се качи на главата и той не издържа, защото това го дразни, започва да изкарва от себе си нещата, които ги е натрупал с времето. Разбира се, след години разбрах, че голяма част от тези спорове всъщност са били и его, да покажеш, да утвърдиш аз съм прав. Нали, не става дума за това да налагаш своето мнение, ам, а става дума да покажеш какво мислиш, защо мислиш така, да защитиш твоята гледна точка. И когато има много различни състояния на гърлените чакри, някои от тях са затворени, т.е. хората се страхуват точно от тези неща, срам, страх, отхвърляне, конфликт, предпочитат да мълчат. Но има и хора, при които гърлените чакри са прекалено отворени. Това са хора, които отсяват, налагат си мнението, по шумни са, по-гръмки, гласът им е по-така писклив, защото искат да наложат това, което казват задължително. А, Това не е начина. Начина е да бъде балансирана този енергиен център и той се балансира с споделяне. М, Споделете и другите какво мислите, как се чувствате, защо решавате да премълчите? Защо? Ето, например, както мисля, че не виждам името на кой е споделил в момента. Не знам защо не ми се показва име. Ам, Ако може да ми напишете. Човек, когато сподели, аз мога да разсъждавам повече над неговия отговор и да ви покажа още по-ясно вашата гледна точка или още не вашата гледна точка, ами още по-ясно да ви обясня нещата, които ви притесняват. Докато, ето вижте колко хора в момента ме гледате и 10 човека, само един е споделил, решавате, че е по-добре да мълчите. Таня. Добре, Таня.
Таня е най-смела. Така е в живота. Така е в чатовете. Така е навсякъде. Както се показва човек, ам, може би някои от вас тук са хора с бизнеси и ако човек не иска да се покаже, не иска да се заяви, то е навсякъде така. В момента няма на тази среща, за първи път ми се случва да абсолютно всички да сте с изключени камери, което също говори много неща, че не искате да се покажете, не искате да се заявите, ам, не сте готови за това. И когато човек иска да постига неща в живота си, е важно да бъде готов, да се покаже, да се заяви, да се утвърди. Продължавам да чистя енергия и ето започнаха един по един камерите да се включват. Здравей! Аз те слушам с голямо внимание, обаче шофирам и затова съм с изключена камера. Знаеш, че нямам проблем да се показвам. Добре. А, при мен проблема е, че аз към най-близките ми хора премълчавам. Към дъщеря ми, към мъжа ми, към свекърва ми, м, към брат ми, към майка ми. Ситуации, които не знам. И знаеш ли какво Винаги. случва с тебе в твоето тяло, когато премълчаваш? Аз знам, аз си докарах много болести от това премълчаване. Да, но и трупаш, трупаш, трупаш се едно като тухлички, като камъчета, които тежат, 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 тежат и те вкаменяват в един момент. И в един момент, дори да искаш да направиш нещо, твоето енергийно тяло е вече толкова стегнато, че му трябват много-много усилия да се раздвижи, да тръгне тази енергия, да протича в правилната посока и всичко да си дойде на мястото. И Аз преди имаше период, в който се чувствах като робот, да стегната и само ставам, тръгвам, действам, приключвам, прибирам се и наистина едно роботизиране. Да, така те усещам, когато говоря с теб, те усещам точно така, както го обясних. М, И няма никакъв смисъл от това отлагане, защото рано или късно човек ще си каже всичко, което му се е насъбрал, но тогава може и да го каже с неподходящ тон вече, защото е изнервен, насъбрал си е яд, насъбрали са си и други чувства и когато човек ги излее наведнъж, могат да се влошат тези отношения и човек да съжалява цял живот. А когато са по-малки и отначало и човек ги казва мъничко по мъничко, на момента е по-лесно. Дори и на шега да ги каже човек, но да излезнат от него. Ами, аз започнах така в последните 2 години, по малко да си заявявам себе си, да им обяснявам, че не могат да постъпват по определени начини, но мъжа ми въобще не го разбира. А, Просто при него а, възпитанието, което е получил, не му позволява да се държи по друг начин. Той е свикнал всички да се съобразяват с него. това не е само от възпитанието. Много пъти мъжете създават такова чувство в жените, така да се мислят, но не е много неща. Те ги разбират. Прекрасно ги разбират, но не искат да ги променят. Не искат промяната, защото жените са тези, които се променят много по-бързо и много по-лесно, а мъжете не желаят така да се променят бързо и лесно и всяка една промяна в жената не им харесва, защото не знаят какво да очакват. Така че много пъти, да, от възпитанието е, но има и неща, които те ги виждат, усещат, а, разбират ги, но не искат да ги възприемат. Просто защото така им е по-удобно. Ами да, затова съм прибягвала до много такива странни ситуации. Например, веднъж му казах, аз те напускам и си взех квартира в София и го оставих.
И той започна да ми звъни всеки ден по няколко пъти. Ма прибери се, нали знаеш, че само аз с теб, че аз мога само с теб да живея. И аз тогава му казах ми, то с мен всеки може да живее, защото, нали, аз сама си се оправям в живота, всичко си правя каквото е необходимо и за мъжката и за женската част, нали, защо Да. мислиш, че само ти можеш да живееш с мен? И това му беше един урок, който така го стресира малко Мгм. и в интерес на истината промени част от поведението си, но не изцяло. Не може изцяло. Не може, защото тези неща са много дълбоко вкоренени, но поне до толкова, доколкото ти да имаш твоите лични граници и твоето пространство да бъде чисто и да не ти влияе толкова силно. Но И аз, например, аз, имам друг по-голям проблем, като отида на определени срещи за бизнес. да, И аз работя изключително с общини, кметове. Винаги отивам с някакво притеснение, дали ще ме чуят, дали ще ме разберат, дали ще се случат нещата по начина, по който трябва да се случат, дали ще сключат договор. И усещам как аз си правя самоблокажи по този начин, защото много точно пъти така. премълчавам неща, но не знам как да го преодолея това нещо в себе си. Ами аз днес го казах. Ко- Точно днес ви дадах прекрасна практика. Представяш си хората, представяш си срещата, дали е един човек, дали ще са няколко, представяш си срещата, правиш я визуално, казваш това, което искаш да кажеш, по начина, по който искаш. Тоест, ти го практикуваш преди да се случи. Как ще го кажеш? Значи това, което аз вчера мисля, че го казах на картите, когато теглих, на Златни пясъци на ретрита бяхме заедно. Може би и тук има още доста хора, които са били. Не знам, ако сте били на ретрита в Златни пясъци, напишете бях или да, или плюсче, каквото искате. Айде плюсче напишете в чата. Това да застана, това ми беше първата кристална сесия на живо с 100 човека. Имам доста такива, но онлайн. Но при мен това се беше случило толкова много пъти. Визуално, аз толкова много пъти го бях виждала, че за мен беше най-естественото нещо, което може да ми случи и нямах грам притеснения. Дори, дори моя брат, който също беше там, дойде и ми каза, ти беше толкова спокойна на сцената, че направо ме изуми. Ами да, когато нещо се е случило толкова много пъти, то не се е случило физически, то се случва за първи път, но в моя ум, в моята визуализация, мен ми се е показвало толкова много пъти от ангелите, от архангелите, от Вселената, че аз ще съм с много хора, които ще лекувам много хора на различни места по света. Мен ми се е показвало толкова много пъти, че аз съм била там вече и, и няма какво да ме очуди. По същия начин е и с теб. Когато знаеш къде отиваш, представяш си го, представяш си хората, ако вече ги познаваш, си ги виждала, представяш си лицето, стойката, силуета, как стоят пред теб, какво им казваш ти, за какво отиваш, как казваш думите и излизайки от вратата сред срещата, как излизаш с това, за което си отишла. Например, както казваш договорите, как носиш подписаните договори. И просто го правиш всеки път. И да, ето и в колата ти, много често си в колата. Точно преди да спреш, преди да слезнеш там, затвори очи в колата, представи си срещата, представи си как влизаш супер уверено, как казваш всичко, което имаш да кажеш, вземаш папките, излизаш и отново си в колата и тръгваш. Прави се за секунди. Нали, хората, които могат да визуализират малко по-трудно, ще им отнеме няколко минутки, но няколко минутки. И дори можеш да си представяш, аз сега си ги представих, до тебе на седалката един куп различни папки с подписани договори. Толкова е Благодаря лесно, ти. толкова е лесно. Нещата в живота са толкова лесни
Обаче ние толкова много си ги осложняваме, ама до неузнаваемост влизаме в едни филми, в които, ако сме хора, които имаме уменията да създаваме филми, сигурно ще създаваме най-интересните филми на света. Да, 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 Ваня казва, Даниела казва, Елена казва, да, ами то ще се окаже, че всички май сме били там. Не всички, но айде да кажем половината тук от срещата. Да, на ретрита на прекрасната Краси Ангелова. Така че, това, което вие си го мислите, най-вероятно си го мислите само вие. Хората от среща изобщо не забелязват вашите притеснения и може би те си се представят като най-уверената жена, която познават, обаче ти самата, както каза, се саботираш. Няма такъв вариант. Няма вариант, в който да не се подпише. Просто изключваш вариантите за неуспех. И включваш само тези, които са за успех. Аз, например, винаги съм била така. А, Това, което искам, представям си само това, което искам. И няма друг вариант. Докато има хора, които казват, аз винаги имам вариант А, Б, В, там няколко варианта зад гърба си. Аз нямам такива варианти. Имам един на успеха и нямам друг. И когато моето съзнание или логика каже, да, ама все пак, нали, нещо, ако се обърка, и моята интуиция автоматично ме връща напред и ми казва, няма да се обърква. Няма такъв вариант да се обърка. Всичко е сърце и логика, сърце и логика. Сърцето кара назад, логиката дърпа назад малко. Нали, зависи в определени случаи. И така да се получи този баланс, нали, на гръбначния стълб, да протича тази бяла светлина, която идва от космоса, от Вселената, изпълва целите ни тела с светлина, ам, е нужен този синхрон. Да ни позволяваме едното да идва от тук, другото на там и така и иначе. И блокажите в гърлените чакри, които се появяват, аз, например, точно ги виждам като това черно камъче. Точно и като размери ги виждам така или по-големи. А, Те застават тук много лесно, защото това е най-тясната част от тялото. И от друга гледна точка е хубаво, че застават тук и стоят известно време, за да има човек време, дава му се един вид шанс все пак да каже истината, все пак да каже своята истина и това, което мисли. Защото това, което наблюдавам на кристалните сесии е, когато нещо е стояло по-дълго време в ума, като повтарящи се модели, за които ви говорих, те след това слизат в гърнената чакра, като блокаж, като този. След това, когато стоят по-дълго време там, слизат надолу в сърцето. И един вид тези блокажи дават време на човека да се осъзнае и да поправи грешката. Ако не, отиват в сърцето. И там вече влияят на много повече неща и на по-дълбоко ниво и така нататък. Затова аз като човек, на който доста пъти много хора са ми казвали, че съм много смела. Понякога са ми казвали, че много ми знае устата, което ми звучи много странно за мен, така като ми го кажат, защото не съм такъв тип човек, който така просто много да му знае устата. Това ми звучи като да говориш някакви щуроти без да мислиш. Аз изобщо не съм такъв човек и никога не съм била, дори когато съм била по-малка, по-млада, но имам тази смелост да заявявам моите позиции и да не приемам неща, които ми влияят енергийно и ме разклащат и правят така, че да не бъда себе си. За мен е много важно да бъда тази, която съм и да имам свободата. Свободата на изразяване,
Свободата и физическа свобода, и емоционална, и финансова, и всякаква свобода. За да има човек свобода, е важно да се изразява. Да казва какво иска. Ако не казва, другите хора ще казват вместо него. Ваня пише за визуализацията. Аз това го правя интуитивно, без да знам, че помага, но не винаги. А сега го сподели. Ами, не помага винаги, когато има колебания. Ако няма колебания, помага винаги. След като реших да се заявя, и аз това чувам. Много ти знае устата. Ами да, това са първите реакции на хората, които не са свикнали, които дълго време сте трае ли нещо и това са първите реакции на хората, които просто ви казват, че сте се променяте, че това е нещо по-различно, че на тях не им харесва, защото по този начин ще не мо, тази част, която вие си вземате, те не могат да вземат от вашата енергия, т.е. вие си вземате вашето пространство, което те до сега са заемали и разбира се, това не е комфортно. Това е също като държави, които воюват за територия. По същия начин. Вашето лично пространство си е ваше. Но когато другите ви го вземат, на вас ви е дискомфортно и се опитвате да ги изтласкате назад. Да, но те не искат да са назад, ами предпочитат да си имат още от тази територия, за да може да влияят. Искат да вземат от вашата. Така. Мисля, че ви дадах прекрасни примери. Споделете ми в чата какво си вземате от днес, кое ви беше най-полезното, кое беше нещото новото осъзнаване за вас или ако имахте аха момент, споделете ги. Аз споделям чата за кристалната сесия, която ще бъде сега в събота. Тази сесия поискаха много хора да я повторя, защото е много важна и не можаха да участват. На нея ще махна точно тези блокажи, които стоят там и стоят от години. И човек дори да се е пробвал сам по някакъв начин да ги освободи или да каже нещо, не се получава. Много пъти човек отива и си казва, аз днес вече ще кажа. Стига толкова. Отивам, сега и му казвам на този човек каквото мисля. Или пък сега ще дигна телефон, ще си оговорим среща, ще отидем на кафе и аз ще й обясня, че на мен така не ми е приятно и така и така. И се случва това нещо, стига се до там, но думите застават до тук и не излизат. Какво правим тогава? Тогава този блокаж пречи. И тогава се освобождават енергийно нещата. Тоест, позволили сте да се натрупат толкова много, че в различните области, когато човек не вземе мерки на време, след това е нужно да потърси професионалист, който да му помогне. Имам много случаи за гърлените чакри, които дори без да правя сесия за гърлена чакра, друга сесия, се освобождават гърлените чакри. Енергията влияе толкова силно, че много хора са ми казали, аз нещо ме накара да се изкашлям по време на кристалната сесия и сякаш излезе от мен. Аз вика го видях, дори го видях как отиде нагоре. Или хора, които ми казват, ами ти знаеш ли, че аз казах на моя партньор такива неща след кристалната сесия, които, които на мен ми е трябвало години смелост да му ги кажа. Еми да, когато е свободно, всичко си излиза и си протича лесно. Благодаря за практиката. Много съм доволна, казва Нелия. Мисля, че ако я практикувам, ще бъде от полза. Да, искам да знам, при първата ти среща, която ти е следваща по график, моля те, направи го, сподели ми. За мен също е много важно от вашите резултати. Защото тези неща, които ми се дават, те ми се дават от архангелите, за да бъде живота тук на земята щастлив, весел, хората да са здрави, да са доволни, да се обичат, да са сплотени семействата.
Те не се дават така просто аз тук да си правя някакви срещи и да си говоря с вас. Ми се дават, за да аз да ги разпръсквам на колкото може повече хора, за да може животът им да бъде по-добър, по-пълноценен. Това, което си вземам аз е ам, това, това, което аз си вземам, че е важно, винаги споделям мнение. Да, да. Важно е човек да сподели мнението, особено ако наистина е много различно. Дори и само да каже, аз съм на друго мнение, дори и само това да каже е достатъчно. Ако човек от среща е готов и го интересувате вие и иска да чуе вашето мнение, той ще каже, интересно ми е на какво мнение си, нали, сподели го. Ако не го интересува, няма и да ви чуе. Благодаря, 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 Ели. Да, и при мен се получава понякога. Понякога се спирам, но после се изказвам смело. Добре. А какво си вземаш, Ани, от тази среща? Какво ново научи или нещо, което осъзна? С какво ти беше полезна? Напишете ми всички в чата с по едно изречение или две-три изречения. С какво ви беше полезна тази среща? Каква нова гледна точка ви показах? За мен това е много важно. Затвърдих си, че затвърдих си, че съм на прав път и че не трябва да премълчавам никога. Да, ако не искаш да имаш здравословни проблеми, говори. За това ти е дадено гърлото, за това ти е дадена устата, за това ти е даден ума да мислиш, да преценяш какво да кажеш и да го кажеш. Василена, ако човек от среща не иска да го чуе, ами, айде кажете ми, ако човек от среща не иска да го чуе, какво означава това нещо? Кой ще ми напише в чата? Напишете ми всички. Ето тук сте 10 човека. С мен 10, айде 9. Напишете ми 9 мнения какво означава това, ако човек от среща не иска да го чуе. Има много неща да работя над това, Анелия Симеонова казва, защото като се спирам и държа в себе си, м, и нататък съобщението прекъсва. От конфликти мога да науча много. Това си взех. Просто продължавам. Не е готов. Нали? Аз в никакъв случай тук не ви уча да правите конфликти. Напротив, тук съм да разпръскваме светлина, любов и обич, но искам да ви кажа да не се страхувате от конфликти. Не вие да сте тези, които ги правите, а когато се стигне до там, не да се свиеш и да се отдръпнеш, а да заявиш своето мнение, защото проблема не се решава с мълчание. Той просто става по-голям. И в един момент ще избухне и тогава вече ще бъдат други резултатите. Да, това значи, че имам друга гледна точка. Да, да, кажете, аз съм на друго мнение. И така. Ам, Елена, Мария, вие какво мислите? Василена, никой не отговори на въпроса какво означава това, ако човек не иска да чуе. Защо човек е с определен човек, който не иска да го чуе? Не е готов. Или не е готов, или никога няма да е готов. Ако питате мен.
Така, нещо, което съм забелязала при мъжете, сега знам, че става дума за мъж. А, Мъжете чуват жената, тук ви издавам една малка голяма тайна. Мъжете чуват жената, когато тя има стабилност. Когато тя се е доказала по един или друг начин. Ако просто е домакиня, гледа детето и си стои в къщи, няма как тази жена да бъде чута. Защото нейните позиции не са утвърдени. Така че помислете си какво може да направите за себе си, за да стабилизирате вашите позиции, така че да бъдете чута. Това е нещо от огромна важност. Много жени се ядосват на мъжете си, а, пробват какви ли не неща, за да ги чуе той, но няма как да стане, докато вие самите не чуете първо себе си, да се погрижите, както казах и още в началото, като започнах, за тялото си, да бъде чисто физически, енергийно, оттам да бъде стабилно, да бъдете уверена, да говорите ясно, да изразявате ясно позициите си, да знаете коя сте. Оттам нататък вече може и мъжа да се заслуша във вас и да ви чуе. Но докато си в позиция на само да го обслужваш, няма да те чуе. На мен това ми отне години да го разбера и ви го казвам на готово. Отличен опит. Имам богат житейски опит с каквато тема ме докоснете. Мога да ви дам толкова много примери. И единственото, за което съжаляваме, че не ги пускам гласово в каналите. Нещо, което много ми се иска по-често да ви пускам най-различни. Много неща ми се случват, много информация идва при мен, какви ли не съобщения, каква ли не практика. И ако не я пусна в момента или не го направя, просто го забравям. Ам, и ето тук има тази останала част от мен, от перфекционизма, който си мисля, ама сега, например, аз съм сънена и гласът ми не звучи толкова добре или толкова уверено и аз пропускам да направя тази практика и да ви я дам, която, примерно, на вас ще ви е много полезна. Нали, аз постоянно анализирам своите мисли и напоследък осъзнавам много неща за себе си, които също мога да ги подобря и да станат много полезни за много хора, нещо, което всъщност искам. И аз само да погледна какво написахте тук в чата. От конфликти мога да науча много, това си взех. Просто продължавам. Когато ние самите не чуваме, да, това е също много вярно. Ако един мъж не е чут, и той няма да чуе. Или независимо дали е мъж или какво. Ако един човек не е изслушан, и той няма да те изслуша, и той няма да ти чуе, и той няма да те разбере. Това означава, че има друга гледна точка. Не е готов, или не е готов, или не го интересува това, което искате да кажете. Да, точно така. Това имам предвид. Че най-вероятно не го интересува. Но, за да започне да го интересува, трябва да покажете ясна, стабилна позиция. Това, за което ви казах сега. Когато има конфликт, много дълго го преживявам и това ми се отразява емоционално. Ами, защо си позволяваш да го повтаряш толкова много в твоя ум, в твоята глава? Какво си мислиш, че ще стане, като го правиш? Точно това се получава, ам, но когато няма конфликт, се получава същото.
човек почва да си повтаря, така, ама аз ако бях казал това, ама то сега ще е ясно. А когато има конфликт, може и да има конфликт, но нещата ще са извадени на показ, те ще са показани, те ще са заявени и те ще са ясни. И вече остава едно осъзнаване, осмислене от двете гледни точки, кой какво ще приеме. И къде ще се намери баланса, нали? Ако сте партньори, много е важно да се намери компромисен вариант. Ако не живеете заедно, нали, всеки си отива вкъщи, независимо кой доколко е приел другата гледна точка, няма да има кой знае колко голямо значение. Да, на 100%, когато си независима и доказваш себе си, всеки мъж те чува. Ами, чувате? Мгм. Благодаря много за отговора, Ели, казва Василена. Чуват, защото има интерес да бъде чут. Защо чува тогава? Знаете ли, че това дори малката ми дъщеря, която тогава беше още доста по-малка, преди години ми го каза, може би била на 11, ми каза такива неща, които аз бях, вау, едно дете на тази възраст ги е осъзнало. Ам, Тя ми каза, ами да, мъжете не искат жените да са известни и да имат много неща, защото се страхуват, че жената ще ги напусне. Да, аз тогава така се смях, но се смях от сърце, в смисъл много се радвах, че тя го осъзнава това нещо и наистина е много вярно. Някои мъже си го признават, по-осъзнатите, по-олегналите, повечето знаят го, но няма никога да си го признаят, защото се засяга тяхното мъжко его. Ако тук някой мъж, понеже има някои мъже в каналите, гледат записа, ще се радваме да чуем вашето мнение по въпроса, да споделите под този запис какво мислите и защо така понякога не чувате жените. Василена, аз просто така го усетих, че човека, който не те чува е мъж и затова започнахме да говорим за мъжете, но ако все пак не е, поправи ме. Преди тази среща, много интересно нещо се случи. Знаете томболата, която бях пуснала за организацията Ангели за България. Това е организация в Лондон, в която аз участвах като спонсор с най-голямата награда, индивидуална кристална сесия. Томболата свърши, има огромен успех. И много интересно как се включих в тази томбола. Защо ви казвам това? Само да не се отплесна от фокуса това, което иска да ви кажа. Нека първо ще ви кажа, това е по-скобата, че понякога като отворя скоби забравям за фокуса. Ам, Точно преди сесията усетих, че започва да ми се гади, усетих едно неприятно чувство, усетих сякаш, че тази сесия няма да се осъществи или нещо такова, което ми беше много странно. И когато стана часа да започвам сесията и влезнах в Zoom, никой не влиза. И получавам имейл, че сме се разминали с часовата разлика. А, и няма да се осъществи днес кристалната сесия. Но другото, което иска да споделя, жената, която спечели тази кристална сесия, е жена, която отскоро ме следва и харесва кристалотерапията. Вие можете ли да си представите от 130 човека, които участваха, да спечели най-голямата награда човек, който отскоро ме следва в социалните мрежи и харесва кристалотерапията? Виждате ли как човек сам привлича това, което силно желае? Така че, когато искате хармонични отношения, повярвайте. Първо повярвайте, че ги имате и малко по малко, като хапчица по хапчица, споделяйте нещата, които не ви харесват. Не чакайте да стане една голяма хапка, от която да се задавите.
така да го кажа с най-елементарния пример. И да, във връзка с мъжете, това, което иска да кажа е, че днес сутринта така усетих едно дискомфортно чувство, че нещо няма да се случи с кристалната сесия и ето тя не се осъществи поради разминаване в часовете и затова така усетих, че става дума за мъж и затова започнахме да говорим за мъжете. Ето Василена пише, да, Ели, правилно си усетила, за мъж става дума. Еми, добре, споделих ви доста полезна информация и мисля да приключваме срещата. Само ако имате въпроси, споделете и наистина си вземете това, което е ценно за вас, но не това да се правят конфликти, а да не се страхувате, когато се стигне до конфликт, а спокойно, уверено, уравновесено, с плътен глас и спокойствие да споделите вашето мнение. Защото това тежи много повече, отколкото да сте изнервени, да викате, да пищите и да искате да набиете или натрите на носа някой нещо, тогава няма да чуе. Категорично няма да чуе. И нещо много интересно, което научих преди години за мъжете, че тяхният слух работи на съвсем други честоти и когато сега не съм специалист по звуците и така нататък, когато тази честота надвиши тяхната допустима, те изключват и не слушат. Също така, че слушат първите 3 секунди. 1, 2, 3. Каквото си казал до 3, това са чули. Другото няма да го чуят. Днес ви споделих безценни съвети, практики, така че тези от вас, които ще гледат на запис, също споделете, направете ги. Тези, които сте тук, вземете си каквото ви е най-ценно и запишете си, ако трябва, защото наистина аз съм човек, който нямам план пред себе си, нямам график, нямам точки да следвам. Винаги споделям това, което ми идва като информация и понякога съм малко хаотична, но пък искам да ви споделя това, което ми пускат отгоре архангелите да ви го кажа, защото знам, че е важно за вас и за всички нас. Така, това е от мен за днес. Очаквам с нетърпение да споделите и тези от вас, които наистина имат големи препятствия и искат най-накрая вече да кажат истината на някой, но с уверен, спокоен тон, заповядайте в събота. Ето, слагам отново линка. Запазете си място и просто си позволете този блокаж да бъде премахнат от вас. Можете да си вземете, ако желаете, 1 или 2 кристални сесии. Следващата ще е за аурата, за нашето лично енергийно пространство, което също е супер важно. Така че възползвайте се. Аз съм за това, за да ви помагам с моя огромен житейски опит, който за тези години съм натрупала. Казвам ви до скоро и ще се видим с голяма част от вас в събота. И ще примахнем по много такъв един много приятен, релаксиращ начин. Човек просто стои, лежи си, слуша си приятна музика и почиства тялото си на дълбоко енергийно ниво. Това е, което представляват кристалните сесии, който от вас не е чувал и не знае. Енергийна работа на дълбоко ниво, като в същото време е много приятна. И човек може да си направи прекрасен подарък, като се откъсне от ежедневието и си открадне час, час и половина само за себе си, за своята душа, за своето тяло и ги свържи, като аз му помогна да ги балансира. Но първата крачка човек я прави сам. Той да реши.
Аз помагам. Казвам ви до скоро и който има нужда, нека си изгледа записа. Доста ценни неща споделих в него. Може да си го пуснете, докато шофирате или като си легнете и да вземете това, което ви е нужно. До скоро! Ря, моля. Ето не съм го споделила линка, споделям го пак. Просто съм го сложила без да го изпратя, но който иска винаги може да ми пише налично или пък да пише в каналите, веднага ще го изпратя. А то го има и сложен, ще си го намерите. Лек ден, лека вечер и на вас. До скоро!